the boy. Аметист. Перла. И аз! Питал ли си се, кое прави Кларанс да изглежда толкова по-кларански? Любовта му към сладникави мелодии? Или това, че обича природата? Или пък, че е най-страхотният приятел? Каквото и да е, мисли с главата си и гледай Кларанс! Всеки делничен ден от 7.25, само по Cartoon Network. Добре, а сега тишина. Това е лудост.